На стадион Българска армия утре ще бъде тихо, тъй като голямата еуфория се пренася на националния стадион Васил Левски. ЦСКА излиза срещу Левски в едно по-различно вечно дерби. Такова с по-различен залог, тъй като и двата отбора имат много важни мачове за Купата на България. Преди двубоя утре Милош Крушчич определи, че сега не е време за равносметки, а време ЦСКА да се хвърли във всеки един мач на 100%, без да мисли за това какво предстои през следващата седмица. Какво ще каза треньора на червените, чуйте сега. Играм всеки мач максимално. Значи, нема калкулация. Играем всеки матч на максимум. Няма да пазим футболисти от картони или да бъдат свежи за купата. Ще играем с най-оптималния състав срещу Левски. Всички искат да играят. Имаме 3 дни да се възстановим. И те имат матч. Концентриран съм само върху двубоя утре. Играем за победа. Футболистите дават всичко от себе си. Така ще излезем и утре, а резултатът само Господ знае. Уважавам Левски. Те смениха треньора, схемата. Трябва да променя някои малки технически детайли. Ще трябва да играем нашата игра. Всичко зависи от това дали нашия съперник ще ни позволи да го направим. Ние имаме всички фактори. Добри футболисти. Тактически и физически сме добре. Имаме най-добрите фенове. Треньорът ни е добър. Заради съкратения формат на първенството, потенциално следващото възможно вечно дерби може да бъде чак на финал за Купата на България. Дали обаче това ще се случи, няма как да знаем, а и още повече въпросителните са. Още фокусът обаче върху вечното дерби утре. А всичко най-интересно от него може да научите в събота след 21 часа в предаването Спорт в обектива.